но миналата година 47 000 лева са влезли в бюджета. При 1 300 000 от Черноморец. Защото пак казвам, оттам идват 1 300 000 и то само от данък сгради и такса смет. Останалите данъци не носят още около 700 000 лева и стават 2 милиона. А от Червенка, за съжаление, идват едни 50 000 лева, които не се събират. И пак казвам, това не е основание да не предлагаме същата услуга. Аз мисля, че предлагаме същата услуга, която предлагаме в Черноморец. Кажете ми какъв е проблема сега? Проблема е, че сметоизвозването не функционира. Тук има 3 контейнера. Ние не можем да бъдем засипани в боку. Сметосъбирането в Червенка и Черноморец е едно и също. Ние предлагаме една и съща услуга в Черноморец и в Червенка. Ние не делим двете места. Не, в Черноморец всеки си има кофа за смет. Не сте права, също не го знаете. Имаме обекти, имаме места, където имаме бобари и имаме колективно сметосъбиране. Имаме и индивидуално, и имаме и смесено. Тук има само 10 улици в Черноморец. Не съм минала през целия комплекс. Знам, че не сте минали и затова говорите неща, които, пак казвам, не са верни. Имаме и бобари, над 100 бобара, но никъде нямаме проблеми. И предлагаме същата услуга в Червенка. Няма друга фирма, предлагаме друга услуга. Това е, което предлагаме. Там работи, мисля, че и тук работи. Виждате, че от една година, откакто сте тук, ситуацията е различна. Ще го уточните. Също. И защото, когато пуснахме жалбата, преди жалбата мога да ви покажа снимките. Много добре. Тук ли? В смисъл, да, и тук снимките също мога да ви покажа. И там горе снимките. И вече и съседките ми, които са... Там имате чудесни снимки. Хубаво е да ги видите. Ама наистина да ги видите. Има гардероб, има и роган. Да. Защо са там? Созопол, каква е процедурата? Аз ви казвам, и тя не е определена от община Созопол, тя е определена от закон. Не е от нас. Да, от закона за управление на отпадъците. Има и глоби. Ако беше наша наредба, ще да я променим. Но не е наша наредба. Наредбата е на община Созопол.